Най-важната от тях е Апис малифера, медоносната пчела. Като чудо на архитектурата, устройството на пчелата е елегантно съчетание на форма и функция. Хобот за набавяне на нектар дълбоко в цветовете и мощни челюсти за ядене, хранене на малките и работа с восъка. Двете сложни очи се състоят от 6900 лещи и са покрити с чувствителни косъмчета, определящи скоростта на вятъра. Три допълнителни очи от цели получават светлинни сигнали за ориентация. 4 крила са заловени с фини кукички и пърхат до 230 пъти в секунда. За защита двуостро назъбено жило, което тя може да използва само веднъж с цената на живота си. Задните крака се разширяват в специални кошнички за пренос на прашеца до кошера. Перести косъмчета обгръщат тялото и създават статичен заряд при полет. Щом пчелата кацне на цвят, поленът буквално отскача към тялото й.